Здрасти, банда! Реших да запиша едно бързо видео на... Какво беше? На Desperados 3. Защото играта, както виждате, се не разцъкал съвсем малко. Ама това е колко се науча как се фърлят стотинки. Е, сега ще видите. Е, да видя, че Art Style е супер готин. И викам да я запиша на едно видео. Обаче, нищо не ме разберете от играта. Да знаете. Плюс това, игра ужасно. Плюс това ми спреха интернет. Фула права. Но здраве. Сега. Това тука... Спокойно. Това съм аз. Дойдохме от... Дойдохме някъде от тука. Май. Да, не. Абе, още по-назад бехме. Много назад бехме. Ма иначе съм играл малко. Отрепахме 2 на 3 човека и тук си зарезахме конете, кобилите и тук е този блъска. Си блъска, минахме покрай него, так-так. Тук ми обясняват с тия къде бех. С този въпросителен ми обясняват как се правят разни неща, аз които ги забравям на секундата. То тук му пуснаха една слабе, общо взето сме готови. Са то ми кай угара Sneak True. Не се притеснява. Какво трябва да направя аз? Ай, как се... Как ще... Мишън фейлд. Готови сме. Значи, както виждате, много по-ум нас. Така. А така, сникваме си, те не ни виждат. Така. View cone. Right mouse. Аз съм малко бавен по принцип. Аз му фърлям стотинки, бе. Гледай сега, гледай сега. С кой копче беше? Контрол. Не е контрол. Де. Де. Так. И са бързаме насам. Тичай, тичай, тичай. Качи се, бастун. Така. За малко е ни фаната. Ама шо сме много по-сме бързи. Пръскаме от всека да ги разцепваме. Reach the rooftops. Ми reach на ги rooftopsите. Ако дойдете насам се обида. Това ли беше? С това се изчерпа. Така. Какво трябва да направим сега? Your father went ahead, follow him. Find a way to distract him with your coin, then I can take them both out. Аз не те чух, забравих да слушам от средата. Distract the guard. А! Д! Бате, та моята стотинка е... Айде застрелей го! Искаш ли ти удари един шамар? Кой гард бе? Какво е това? Highlight? Какво значи това? Highlight enemies red and interactable objects white. Ааа! Ма нямаш никакви проблеми бе, баща ми. Моля се качиш тук. Какво направи бе? Как се въртеше така бе? Можех, абе батко, можех да си завърта... Върни се тука, ще ти ударя един шамар. Можех да си завърта картата, сещаш ли се? Имах много копче, чакай, контрол с бебата, спри малко, спри се сега. Ей, добре, де. Ротейт кан... ето го бе, ето го бе, ето това ти казах, че мога да стане. Затичай се малко, затичай се, айде да. Бързо! Дай ми само 15 минути. Какво трябва да правя, бате? Трябва ли да отида към те? Той ще му ударя една стотинка... Е, тук. Удара стотинката тука. Не знам, кой провери. Той е глухия, не я чу.
Добре, минахме. Highlight hash. Бе, пата, не ми трябва това, бе. Скръкни долу. Leave it to me. Щупи ги, бе! Право, бе! Бате, само 15 минути ми трябваха. Nice job, son. Нямаш проблем. Добре. Можеш ли? Се справиш ли? А, добре. Какво е това? А! Тимче. Бое! You know the drill. You wait till I'm back. А. Thought I was ready this time. Next time, I bet. I said the same thing last time. Why can't I come with you? Just give me a gun. Дай ми джандаците, бе. С нож ли ще ме посрещнеш? Нямаш проблеми. Гледай сега какво ще го направя това дърво. С пистолет ще е по-лесно, ама не има проблем. Аз моля фърл до дървото въобще. Уцелих дървото, в смисъл. Pull that off, you're ready for a gun. See you later, Johnny. Батко, значи дадоха ми нож. Ти си идиот, бе. Бате, артстайл е мега на тази игра. В смисъл, не мога да играя, ама е топ. Къде са ми соленките? Е, сега идвам. Какво стана? Ти съм много готин човек. А, бе, бе. Немам образ. А, добре. Ба, си лъскавя. Той защо се крие? Падна ми светлината. Shit, take cover! Батко, много не ме виждате като хората, ама няма проблем. Батко, там се престрелва, тоя се сваля зърно и чували с брашно, няма проблеми. А големата Ан къде е? Тя беше там в мелето. Rocky Mountains. Байерс Пас, Колорадо. Ето го в спокойствие, бат. Там отпред дискотеката се умират хора, да, няма проблеми. Важното е сме спокойни. Ето, стана ли ти ясно какво е? А, другия път не да я отваря. Това аз като пораснал ли съм вече? Защото целих дървото? Разцепих ви, бе! Seems like we made an unplanned stop. I'd better go find out what's holding us up. И са, защото съм велик и ще ги щупа всичките тъгове. А и ми фърча тук листа по поляната. Какво пише? Аха, така. You can take down enemies using your knife or knock them out. Press I to select the knife, then left mouse button to attack. Значи, дъми са стотинките. Така, А ми е ножа. For knockout, either swap out the skill in the skill bar or use Y. Значи ще юзвам Y, защото не я представях със swap out, това каквото и да било. Quick save, разцепвам. То от нашите ли е, бе? Браво, бе! Stay put. Вържи го, удари го, бе. Щупи му нещо. Така. Бах ти колко съм добър. Това какво е?
Стани, клекни, стани, вземи го това. Cooper can throw his knife and take down enemies from afar. He needs to retrieve it afterwards. Press S to select the throwing knife. Ами обикновения knife, значи имам и throwing, те са различни. Какво fake coin? А, това ми е къде съм цъкнал. Не... А, бе, то ми го пише отдолу. Бата, аз съм малко бавен. Така, сега глед какво става, глед, погледни, погледни. Моля, слеж долу. Ти това не мога да направиш. Добре. Окей. Let's go. Аз стъп. Така, ела тука са. Throwing knife. Щупи го това. Тай му газ. То моля го утрепам. А, засили се, бе. Къде избега, бе? Бате, дай нещо. Ба, такова не разбрах какво направихме, ама... Дай малко гаса. Качи се, бе. Пах ти колко е красива тази игра, батко! F5, аз F5 нах са преди малко. Тия какво берат тука? Civilian... Friendly! Friendly! Батко, така щехте за кола, къде си клекнал тука? Моля ли ми даш къл само, а? Ти какво ще кажеш? Това по мен ли ще гръмне? Добре, чакай сега. Cooper can use his revolver. О, има револвери! Мамо! Take down guards. Guns are loud and will alarm guards that will hear them. Press F. Мате, това е много силно гърмеж, бе. Ма ще гръмна. Какво трябва да правя? Бате, умрях, бе! Как стана тоя номер? Айе! То как се алармна, бе? Еф! Застреляй го, бе! Айде! Колко време ще умираш ти? Дай ми ножката ти. Така, от тебе моля взема нещо. Не мога нищо да взема. Така, ти вече си спокоен ходите, а берете тук, бате, марулите. Нема проблеми. Ти си... Civilian, ти си и ти си батко. Това ще ви разцепа, бе. Как not this way, бе? Не моля ми нещо тука. Абе, ей! Чакай сега. Cooper can fart both guns at the same, time. Shift to enter... Батко, гледай сега как става тоне. Shift, F. Бам, бам! Enter. Малей, откачам. Им чу, че съм се набил в камерата, ама много е близо просто за това. Ти, кой си? Ако ме застреляш... А, мерси. Браво, Войчо, шапкар. Еее, чакай, е стабилен. Кво влачиш ти там в този куфър? Ба, видех! Маше! Купър съм аз. Mr. Cooper, I've been hired to make sure this train gets to Flagstone. I'd appreciate it if you don't get in my way. Well, now, Mr. McCoy. Dr. McCoy. Mr. Beast. Mr. Glister. McCoy. The way I see it, there's only one way forward, and I gotta get to Flagstone, too. Suit yourself, but don't say I didn't warn you. И бах ти дългия влак. Много дървен, бе. Повярвам, че сме хиляда и некоя година там, ама. Ще ги взривим, бе. Има ли динамит в този век? Да.
Good thing they have a stash of dynamite up on that plateau. Yeah, grab it and clear the tunnel. Not such a bad plan. Bad plans. Fair enough. Let's get to it then. Sure thing. Шумишката пък ми в среда, батко. Чакай, че си вкарах соленки в очите. Climb ladders. А бате, то отдолу не може да... А, can't climb ladders, добре. Can't swim. Топа, не мога плува, бати бастуна. Добре, тук моля мине, бе. Яла, Ансан. Може да преджапаш. Маля е откача. Склекни, бе! Малко пауза. Това да не е да нема ток. Значи, това USB на монитора, къде го имам... Ти умре коня. И това ужасно да не мога си нагласиш светлината, бе, бат. Добре, значи сега казвам му на тоя лъбавец. Казвам му F. S. Бау! Мамо, мамо. Custom stock, custom rounds. Откачам. Стичайте сега бързо. Тук моля се кача сега. Контрол. We'll figure something out. If you can manage this rope ladder, Mr. McCoy. I prefer Dr. McCoy. Извинявай, батко. Така, значи, добре. Всичко е наред. Това ли съм аз, бе? Купър. Браво, Купър, чово. Моля го за колото. Ета, па тази ще доси приказват. Ще да изяме една соленка в бързината. Ей, то му хилва! Джи! Колко ще ма хилнеш? Колко ще... Браво, бе! Мале, браво! Страшен! Верно, бе, той доктор, бе. Той си каза човека. Майлай ти, бе, бастун! Добре. Моля, фъргам по два ножа. Имам ли толкова ножове? Разполагаме ли с ножки? Ще това много, бе. Той го застреля. Тойя с А го задушава тойя. И после тойя с другото А. И редит, а аз не мога да направя толкова много. Ентър. Сега ще отида до тука, ще се върна. Не бе бате, разхождай се още. Он е почнава стреля, то се зна, се разхожда, да обиколи, да види къде ще стреля. Бре бате, ще го пробваме сега, гледай сега какво правим. Значи с F. Мале, ти къде ще ни чуват наистина. Правиме тоя. И тоя. Тоя го правиме с S. Цъкаме Enter. И сега си запращаме ножа към е тоа. И сме най-добрите. Батко, разцепихме ги. Видели как се прави, бе? Батваната колко сте залупени. Един път... Ай, тя си влезнаха около пето. Ела си вземи ножа. Така. Нещо има ли как да кепа нещо от нека? То много думна. Въпросът е, че той идва насам и почва да си приказва с него. За сметка на това, докато си приказва, то много го трепа. Добре, гледай се какво става. Ти? Съсетиш ли, че нещо има? Айде, не му обикаляш повече. Абе, вземи го, бе! Айде, сега бъди спокоен, а вие сега, ако обичате, не се размъртвайте толкова много. Не, няма проблем, бе.
Thank you. Thank you so much. Така. Сега. Взимаме тия патрони от тука. Keep your heads down. We'll take care of the bandits. Thank you. Thank you so much. Така. Е, добре, че се заврехте при мене. Браво. Батко, направо един по един ги съсипваме. Щупихме го. Така. Какво трябва да правим ние с тебе? Трябва ли всичките ги думна за винаги или то мога да го изкарам от тука? То принцип то мога го съсипа, защото е така, да няма да е яд. Ти до къде обикаляш? А, никъде, бате, само ме стресираш. Бате, добре, че сте кьорави, вие. Ела ти са някъде. Ти моля се върнеш от тук. Не можеш, естествено, значи трябва да ги думнеме тия някакси. Значи не да се справиш без мене. Прибирам се. Тоест пак, какво ме е зяпнал, бе? Мали е бати якото. Направо евала. Това го не видях въобще, бата. Застреляйте ме, не дете са притеснявате. Изобщо нема проблем. Гледай са, бате, как си идете и двамата. Разгадах го, бате, разгадах го. Давайте. Ба си разправията, бате. Шо го се стреля, бе? Та го се сипа, бате! Я си е майката. Нема, аз ще искам да го спаса то. Много тъпо, бате. Иска да го спаса човек. Сино може, ама аз като съм залупен малко и са... А, не знам, да си взема аз патроните. Как се взимаше динамит? С това. Ей! Чупихме влака, бате. Умрех, бат. Хайде от начало. Готови сме. Това дали се чува? Това е митинг спот. Това ли е? Браво, евала, намерихте се. Еми, бате, кондуктора не го спасихме, ама какво да правя? Не, бас е информативно. Имам конче.
Gotta make good on time. Like I said, I got an appointment I'd like to keep. Suit yourself. Няма проблеми, Макойчо. It wasn't half bad working with you, McCoy. Sure, if you need a professional, you know who to send for. Good day, Mr. Cooper. Нема проблеми. Значи минахме мисията, бат. Погледни какъв цирк е тука. Трес 5 минути ли го играме това? Мамо. Добре. Ма виж как колко добре се справяме. Так, так. Е, тук е малко, не знам какво се случва горе, ама това не е важно. Completion time. Един час ли снимаме, бе? Колко е часа? 1 час и 38 минути. Мале. Няма сега, защото ще стане 15 минути видеоклипче. Е, перфектно. Flagstone. Отиваме в Flagstone. Да видим апойтмента. Бат, стига крещата музика. Добре. Много хубаво. Еми, това беше първия кът на Desperados 3. Сигурно има и 2 и 1, бата, ама никой не знае. Много хубава игричка, много ми хареса. Втората серия моя очаквате преди третата, за какво да ви кажа. Айде, лека нощ!